Така се отваря куполът на голямата кула, за да погледне двуметровият телескоп на Рожанската обсерватория към далечния космос. Като мнозина, които го виждат за първи път, Дитмар Вайнцингер беше впечатлен от размера на съоръжението. Новият телескоп, който австрийската фирма произвежда за обсерваторията, също ще е с голям диаметър на огледалото – 1,5 метра, но за сравнение като уред ще е около 5 пъти по-малък. Новият телескоп има съвсем нова механика. Няма запчати колела, няма ремъци. Всичко се контролира от компютър и на практика телескопът е роботизиран. Освен това се използват нови технологии и материали, като алуминий, използвани в самолетостроенето. Телескопът позволява управление чрез дистанционна връзка, като студенти и научни работници ще имат възможност да извършват наблюдения с него от всяка точка по света. Астрономът може да направи план за наблюдение през деня, а през нощта телескопът ще провери сам дали времето, метеорологичните условия позволяват да се работи. Сам ще си отвори купола, сам ще направи снимките и на другата сутрин астрономите могат да проверят резултата на тези снимки. Кулата, в която ще се монтира новия оптичен уред, също ще е доста по-малка. Според Вайнцингер, телескопът трябва да заработи в Роженската обсерватория през май следващата година. Астрономите вече имат план за какво ще го използват. Имаме идеята той да се използва главно за такива бързо променливи обекти. Звезди, които се променят бързо, астероиди, които минават в близост до Земята. Извънгалактични обекти, които също имат много бързо промени. Също имаме възможност да следим и такива явления, като избухване на свръхнови звезди. С новия телескоп Националната обсерватория на връх Рожен ще бъде вече не само най-големият астрономически комплекс в Югоизточна Европа, но и лидер като астрономически център.